Здравейте! Днес ще направим измиване на естествените коси, които предлага онлайн магазин красивокоса.com. За целта ще използваме хидратиращ шампуан и хидратираща маска, като идеята е косата да бъде подхранена, да не се усеща сухота, заплитане и да запази естествения си блясък. Хубаво е, когато миете косата, да използвате хидратиращи продукти, тъй като това вече е отрязана коса. Тя няма как да се омазнява и съответно е съвсем нормално и в реда нещата понякога да усещате сухота. Всеки път, когато го направите и усетите, че косата ви изсъхва, трябва да знаете, че една хидратираща маска би я подхранила отново. Започвам измиването. Едно от важните правила, когато измивате косата, е да миете по посока на косъма, т.е. от горната част на тресите надолу към връхчетата. Ето вижте, в случая аз си пълня леко мивката и по този начин измивам косата, като нежно махам водата. Днес за измиването ще използвам един шампуан на Milkshake. Той е специално хидратиращ. Ето какво ще направя. Важно е, когато миеме естествената коса, да не я миеме точно така, както миеме нашата, оплитайки я. Не, че има някакъв проблем, но все пак е добре да не правиме така, това имам предвид, ами просто да миеме отново по посока на косъма. Ето така. Обикновено съветваме нашите клиенти да мият естествената коса толкова често, колкото мият и собствената. Това значи 2-3 пъти в седмицата е абсолютно нормално да измиете вашите треси. Ето така. По този начин със сигурност няма да увредите косъма. Важно е да знаете, че когато косата е мокра, най-лесно може да се увреди, тъй като когато косата се намокри, особено с топла вода, кутикулите се отварят и съответно косъма лесно може да бъде скъсан. Затова е важно косата да се мие нежно, без да се уврежда механично. След като измием косата хубаво от шампуана, ще нанесем маска. Препоръчвам на нашите клиенти да използват маслени маски, т.е. маски за дълбока хидратация. Обикновено те съдържат така популярното арганово олио. Вече почти всички марки на пазара, както професионални, така и обикновените, съдържат такъв тип маски, така че лесно може да намерите маска. Важното е просто тя да бъде засуха, дълбоко възстановяваща и хидратираща, за да може вашите екстеншъни да се подхранват от нея, тъй като маската всъщност е единственият вариант екстеншъните да бъдат подхранени. Те няма как да се омазнат, както се омазнява нашата коса. Днес ще използвам маска на макадамия. Тя е точно с това арганово олио, което споменах, и е маска за дълбока хидратация. Разтривам маската в ръцете си и след това отново нанасям по посока на косъма. След като нанесете маската, е добре тя да остане 5-6 минутки, след което спокойно може да си измиете отново екстеншъните. Всички продукти, които използваме днес, не е нужно да използвате точно тях, те са просто примерни. Може да използвате всякакви други, които усетите, че действат добре на вашата коса. Просто с тези ние гарантираме, че наистина косата ще бъде идеално хидратирана, няма да се заплита и същевременно, когато я изправите, ще седи гладка. В случая тук измих косата, без това да е нужно. Идеята беше, че всъщност маската трябва да остане поне 5-6 минути. Днес ние това чакане ще го пропуснем, защото все пак едва ли би било интересно да гледате
как 5 минути косата седи с маска. След като вече маската е нанесена, измиваме по същия начин, изплакваме и косата е готова за подсушаване. Ние ще направим отделно видеоклипче, в което ще покажем как да сушите естествената коса. Сушенето може да стане с сушуар, това е когато бързате. Също така най-добрият вариант и най-щадящия е да оставите екстеншените сами да изсъхнат. Това се случва като завиете косата в кърпа, разпределите я на редове и оставите сама да изсъхне поне на 50% преди да сте почнали да сушите с сушуара. Така я увреждате минимално и съответно бихте могли да я запазите по-дълго жизнена и красива. Благодаря ви, че гледахте. Очаквайте съвсем скоро нашето следващо клипче за това как да стилизираме и сушим косата.